Търсиш всичко за своето бебе на едно място? Тогава е време да се запознаеш с Мелия Бейби Шоп, магазин, създаден с любов за най-нежните моменти в живота. Мелия ще те спечели от пръв поглед с голямото си разнообразие от всичко, което търсиш, любезното обслужване и истинската грижа, която съпътства всеки твой избор за бебето. Ще откриеш подбрани играчки за всяка възраст, забавни, качествени и създадени така, че да подкрепят всеки етап от развитието, като съчетават играта с ученето. Спалното бельо на Мелия се отличава с мекотата си, издръжливостта и внимателната изработка. Защото ежедневието и комфортът на твоето мъниче заслужават само най-доброто. Лятото в Мелия е цветно, стилно и игриво, с бански в уникални дизайни и всичко необходимо за първите водни приключения на твоето дете. Ще откриеш също така удобни и стилни обувки за всяка разходка, с голямо разнообразие от модели, размери и марки, дори и за най-бързите крачета, които растат. Времето за хранене е много важно и става по-лесно и по-приятно с избори, които подкрепят всеки етап от бебешкото развитие. За разходките ще намериш чанти и куфари в Мелия, които съчетават практичност и стил. Тук детското облекло придобива характер и удобство, с избори, които покриват различни възрасти и поводи. На горния етаж те очаква специално пространство, посветено на кръщенето, с цялостни пакети, стилни дизайни за всеки вкус и персонализирани опции, които правят момента уникален. Каквото и да ти е нужно за първите и най-красиви години, ще го намериш в Мелия с грижа, усмивка и истински интерес.